Отиваме, готово ни бунгалото. Само секунда и бунгалото ни е там. Как ви се струва? Малко по-голямо от очаквано стана. Бяхме забравили дядо ти Борис, той изглежда се разсеял малко, за че направо цял хотел. Поредна седмица отиваме да строим, въпреки че по строежа почти няма нищо, вече е интериорно. И затова сме взели и гипс-картон за тавана. Ще видим дали ще стигнем до Бургас жив и здрав. Сега чакаме да вземем компресора, нашия човек, и потегляме. Остана само с дограмата, кухня, диван, маса, маси, легла, гардероби, туалетна века, доста работи. Хайде за скоро. Доста ми е изгорено, не знам защо. Дали ще оживея до Бургас, ще разберем. Здравейте, вейка. Стъпка 1, стъпка 2, отиваме за стъпка 3. Не мърда. Ние нужно ли да го хващаме, да го застопоряваме, или можем да те оставим тебе така да го държиш просто през цялото време? Лято идват гости и ти седиш просто и държиш тръбите. Браво. Държиш една тръба, ще да падне. Ще станеш като прикование от Прометей. В момента не може да обърне внимание, защото е толкова фокусиран. Толкова добре държи тази тръба. Той е едно с тръбата. Той е тръбата. И здравейте хора на 18 посадателно състезание по държение на тръби. Тук може да видите световния шампион. Последният му рекорд беше час и 35 минути държи тръбата, без да си поема въздух държа. Това е неговата прословута техника. Нов световен рекорд. Затваряме монтерията. Пише, къде си е? Тя иска да паднем двамата. Айде, вигнеката. Ще скрием красотите. Браво. Браво, държим картона. Ще остана във въздух. Дай ми. Чакай да го навия в ръба. Още малко. Край. Докъде сме? В този дъжд. Замръзнали? Кратко почнем слагаме гипс картона, вейка, почти всичко готово, наполовина. Чакай сега, почнем с това, готин сигурно ще стане, не мога да си го представя още, ама добре изглежда. То може би като се спакова ще стане още по-готино. Днеска сме много измерени. Това ни е апдейта. Имаме кабели, имаме тръби, имаме картон. Надявам се, че има картон и извинявам, че има дограма, като се върнем. Добре. Айде! Бай! Пореден пътуваме по празниците обаче. Днес караме легла, гардероби, диван ще карам. Ще слагаме тавана, гипс картон, слагаме още малко амперия. Тока ще се пуска, трябва да изместим само за банята. Намерихме човек за климатиците. Има доста работа, но и на притиска време. Но ще станат нещата. Движим се лека по лека. Нямам ключ. Я кажи ми ще се. Аз още не съм разбрал точно как работи. Не ти искаш да отваряш, така. Колко лесно, гледай. Да, стига това. Не, дай го отваря до край. Това с скутерите ли бе? Ох! Върху макарата! Ти се убил да централаш този живот. Няма да мога да кажа как да става. За една вечер? Как ще се не да? Да му видим неговите зъбни. Този да отиде натам. Аз ти го подавам, ти го поемаш и го размахваш. Ай, качвай се ти горе. Чакай само. Като си казва защо е тука и обичаме го всички трой. Картона струваше 200 лева. Ала верди, ала верда. Как е слагането на картона?
Стана като българска бригада вече. Един работи, Прима гледат. където има философството. Лоша работа, Стефан. Спирам се подпирам някъде. Други. Господин Шапка. Изпей някой песен! Заспал Горчо на салкан и сънувал сладък сън. Отпусна се той, дядото Борис. Така, браво! Тук къде си? Я метни за камерата само. Добре, тук. Как ще излиш? Ще ме издърпаш. Ага. Да. Там ще си останеш. Не. Тук си скъсани гащите. Секция Б, вход 2. Здравейте! Така, чудим се все още за печките. Да я питам каква ще е цената с това и да видим какво с тук може да направим. Чакай само, чакай да... Да, нищо друго ли видя? Гледахме май, да. А ти е отделно, плота е отделно. Това е само печката, да. Я да видим. Той трябва да дойде да ми сложи задния панел. Каква ще е сумичката? Сега ще ви кажа. Не, няма, просто трябва да дойде мъжа да сложи. Да погледна палка. Не, стой, че ще взем най-ефтиното накрая, но... С тази каква цена може да направите пак с ходилника и... На мястото на Да, отвора ли? да. Просто наистина сумичката е малко повече отколкото... Кое е най-голямото нищо, което може да се чупи примерно в печка? Нищо. Нагревател ли показва? Не, те нагревателите горят, ама се сменят. И колко пари струвате ни нагреватели по-време? Не знам. Има ли смисъл от 6 месеца за печката? Утре ще ти стане проблем на печката и ще се чуеш кога правиш. 11,4 кВт. 11 много, да. Бе, супер много се измеси. Това най-вероятно, ако се пали всичко възможно, което имаш. Ето. На пълна мощност. Една рулетка мога ли от тук да... Отдясно, да. Да. Или някаква нещо дръскотини, заради което... Малка... Само че сега с нивето, нали? Вчера беше с... На Той е празен направо, забрави. Там ще го... Така е по-тежко. Качвайте на борда и ще качим още. Така. Печката ли? Първо. Ами... Готово. Абе, ние... Къде отиваме, Мише? Stay positive. Може да се гръмна някъде. Ще май нещо да пресрам, чакай малко. И като му обиш мен си, абе не е толкова зле положението. Ами ще го няма. После намерих чисто нови електроуреди за 600 лева. 300 ако ги открадна. Климатици си 1200 лева. Може да е магистрала, офис, бунгало. Може така да кръстим бунгалото. Не. Бунгало, магистрала, офис. Бунгало, магистрала. Бунгало, офис. Бунгало. Бунгалото. Кай са нещо? Едно шкафче остана за кухнята. Бойлерите трябва да поръчам и утре уредите. Климатици са сложени. Искам да видя ако климатици ли вибрират. Нищо не вибрира, ама... Теки ми го казва. Така ли? Да, като легнеш вечери, ти е до главата. Хубавото е, че те, дори да ги махнем, поне са горе да отстъпали на едно място. Нали? Както те, климатици ще видим сега, дали са окей. Ще видим, ще направим план, списък направо ще направим и ще опитаме да сгубим нещо. Да направим списък с всичко, лампи, кафе и да направим тикчета, когато сме ги избрали. Имаме нужда от лампи и кафе. Сега за предварен трябва да пуснем сушилното. То стои, че трябва да пуснем на сапаралния, ама се чули. Що да караме? Аз до толкова смръсна. Винаги идвам с един цял куфар чисти дрехи, аз не ги обличам. И сега реши да дойда с всичко мръсно, което имам. Те ще мием да мием. Ще ли взечер шафите, да сте ги ползвали? Взял съм бе. Всичко е взето. Гледай какво ста. Искам, че... Виж право бе. Виж как са го затворили. Яла! Мика се, сука се! Добре дошли. Я кажи на това какво се случва, защото хората се чулят. Сложихме лента на всички снатки между двата карта, където има два картона. На всички снатки сложихме лента. Спаковахме една Стане. ръка, колко да покрием лентата. И утре следва голямото шпаковане, за да стане на едно ниво целият таван. Ще стане бял. Ще стане бяло. Е, такъв цвят ще стане. Да, честно казвам, така ще изглежда както е това. Само малко по-плътно ще. И добре. То там ще с кухнята ще се свърза. Много са бързи. Тук ще е хладилника. Ние нямаме рулетка сега. Тук има 5 рулетки след. Там. Тук стои 40 санта, брат. Ето тук им беше идеята над хладилника да е бойлер. Хладилника. Не знам. На бойлера не е кой знае колко горе. Тут бял бойлер, не е нещо...
А за пердетата викаш да се хващат за... Е, тук отгоре. Точно над и та... Тази, първата. Да, точно така. Добре. Тук какво има? Има диванчик. Ай, няма го показвам още. Лампа? Чакай, той. Ти си. Легалца. Много хубави матраци, да знаете. Дай да видим. След малко. Бъси къси. Ама виж колко е разстояние. Аз ги сягам. Много ясно. Какви? Слушайте, бахнащи, да те паляме. Бахти лукса. Лукса, гледай, ма, виж ма, за какво става, гледай. Изглежда ли прав? Ще върши. Идеално бе, какво не ти харесва? Добре, махам. Постъпва всъщност върху шкафа. Добре. Виж, чакаме вечерта. Да видим, ама супер светът. Оключи и вин с шайба ми приготви. Айде, проби са. Добре. Нищо не ви пада. Би трябвало да пребере. Той става един. Айде, чести. Кой? Искам от късти са. Здрасти. Здрасти, чурбаджия, унгарец, гулаш. Добре си там. Хегеш, мегеш. До вечера там ли ще спиш? А? До вечера там ли ще спиш? Аз ли? Ако заклещя в ета сграда, завинаги ще остана тук. Не сме правили влог, какво става? Мъсна ми те искат. Бях под бунгалото. Бях до сега под бунгалото. Ей, па бунгал, ви. Това как се събрал, бе? Това ти ли го изплю? Сигурно ти стана лош. Един еднорог повърна тук. Ей, как си, Миша? Имам един въпрос. Михрона обича ли силикона? Събира. Явно. Ей, така. Да, тъй ще си бележиш. Слага, дай ти превеснем Дай ти само да измеря колко от прозореца насам. Разпой се, че. Съй ти да му държиш само, Как да му се качам? Не бе да му се качам. за да си бележиш.
това възможно ли е тук? Само е така като го гледам. Бра! А така! Да, така. Ти го правя малко на нюх. Кажеш ли да имаш нюх? Ми струва, че после ще го разглобявам, но... Няма, те ли? Не, моля те. Я дай нещо да вързя така. Отверка. Имаш ли? Ако дай нещо, ще го слушай. Получи чекмеджета. Кое е 34-0-40? Не. Той е някой дет няма никакво по него. Такава част. Го имам. Къде е? Къде е? Косо, къде е 34-0-41? 34-0-41 намерих. Ти ли си 34-0-40? Аз съм бе. Какво е той? Какво да изгледа? Ами че няма такова. Аха, ти си той. Добре, добре, разбрах. Добре, бахта. Не, това не съм го правил. Аре, почва се. Не, ти започва. Какво става, бахти? Колко шкафа за той нещо? Ай, моля ти сега. Окей. Защо така правиш ти? Айде стига съм грешал, бе! Излагаш се. Стига, бе. Излагаш се. Верно? Да. Стига! Да. Даже се изложи. Даже ти го казвам. Даже ти го казвам, се изложи. Той изобщо не е тук да се... Знаеш, аз не пускам. Ама това май не е така. Знаех си. Всъщност. Знаех си. Знаех си. Не простак. Не. Според мен маста е готова. Между другото, защото ми трябва да инструктаж. Аз много го правя. Това е отгоре. Това ще е отгоре, да така. Или отдолу, не? Това ще е отгоре. А това ще е отдолу. Как го прецени? Ами шкафа вляво. Аз не знам как изглежда. Няма ли си готвен? Няма материя. Не знам. Щом казваш? Не ли искам отгоре? Аз ти вярвам. Тия според мен е правилно. Добре? На твой отговор обаче. Ще ти покажа снимка на чуеш шкафа или... Не, мисля, че е справя. Вижди. Не бе, нищо. Искаш ли наистина? Не бе, човек, нищо. Да не го щупим. Кой ще чупиш да научиш първата на тебе? Аз ми дълго. Можеш ли да обратно според тебе, а? Отговори ми, че е това според тебе, можеш ли да обратно? Да, моята малко. Ти си бе си участвал. Не е те. Що? А може да е те. Абе, инструктаж не ползвай, бе. Не мога... Ще те? Няма мога да стане. После ма гледаш, никъде няма стане. Няма стане, човек. Знаеш ко? Аз не си прав. Може ли снимката да ми Това я не покажеш? кажа. Това ли пилза, какво се ползва? Това нормално ли е, бе? Снимката... можеш ли да ми я покажеш? Това не е нормално да сваля пил, нали? Снимката... Не, бе, кажи честно. Ще стигнем. Той малко отстрани, защото ще търсим, ама... Абе, следващо, ако можеш повече го напълни. Ако можеш го направи, ако не, колко толкова. Добре. Какво правиш, Антон? Заработвам, брат. Как? Тук си без пари. Где го искам ти? Ще минавате, бе. Тук може да се оправи. Тук за идеята. Други камъни. Ще сложим. Барбекю.
и маса с 2 стола. Пътечката за момента я правя тук. За от другата страна още не правя, защото съседите не са готови. А тук какво ще го направим, не знам. И здравейте на всички! Пътуваме отново, но вече може да кажем, че сме готови с бунгалото. Напълно готови. Отиваме, снимаме го, качваме го и започва сезона. Вече имаме даже няколко резервации и се надяваме да продължи. И да, ще го видите. Стана много по-добре от очакваното, въпреки че имаш доста такива ситуации, които да се прецениш. Но това е част от пътя, нали така? Айде скоро! Започваме. Ще се натежава или аз съм зомби. Как да беше умрял по този начин. Бай-бай! Ние сме казали как се казва бунгалото даже още на видео. 3, 2, 1. Бунгало. Добре, бунгал хармони е готово. И това хармони ми промени моят живот, стана една хармония в мен. Между другото, наистина, как да правим бунгалото, при теб е много голяма хармония. Хармонито стана много яко. По-добре от очакване. Не мисля, че някой го очакваш. Къде съм? Какво правиш? Ай си си, я ни говориш по-български. Какво се случва?